Слушам я. Слушам я за всичко, което, как да кажа, което тя желае, от което има нужда. Разбира се, слушам я и за нещата, които принципно не трябва да правя. И според нея, които не би трябвало да направя. Въобще слушаме се. Баба ми така казваше: добре, слушате ли се вие? Слушате ли се в смисъл дали се разбираме? В този смисъл използваше баба ми: слушате ли се? По-важно все пак не само да се слушаме и да се чуваме. Това не е само за нас двамата въобще. Трябва търпение и компромиси. Последният компромис е, че ни бяха дошли на гости едни приятели, останаха до 5 часа и на следващата сутрин беше трудно да се стане да се отида на репетиция. Не го мразя, аз тази дума не я познавам. Аз също в други ситуации, може би веднъж в живота ми се е случвало да чувствам да изпитвам това чувство. И съм далеч от него също. Обичам го. Тя се притеснява даже. Каза: аз не обичам много и отказва интервюта. Аз се обичам, как да кажа, в пълния смисъл на думата, защото когато опознаеш, как да кажа, всичките лица на твоя спътник в живота и ги заобичаш, тогава може да става въпрос за някакси истинска любов. Радина е ястие от нашата си кухня, защото си имаме нова кухня. Това буквално, нали, но... По-скоро сме ясти от много лютата кухня. От лютата кухня? Не, това също, защото обичаме люто. Не. Тя е ястие от гурме кухня. Ей, супер! Обичам да гарнирам Радина с, както казва нейната Леля, щипка любов. Може би, тъй като в момента репетираме в Народния театър Братя Карамазови с режисьор Деян Палаковски, преди една година започнах репетиции на Идиот в Сломато, пак на Достоевски. Има една реплика на княз Мишкин и тя гласи: да заобичаш грозното лице на ближния. И така, смятам, че и в този проект, в който работим в момента в Малта, това е базиса на всичко. Рамото й се намира, раменете й се намират на двете части на най-прекрасното вратле. На пръв поглед нежно и чувствително, но в същото време много силно и можещо да понесе много товар. Веднъж бяхме в една квартира на морето и исках да я заснема точно заради талите и канала, който е по гръбнака. И в гръб талията с ханша, като в картина, не знам на кого, но красива е. Кажи под кой? Под плаката на госпожа Цюлия, която в която постановка играех преди години. Сърденето й е кратко и ясно. Тоест бързо и минава. Мъдро момиче. Смисъл е в смисъла на Радина е в нашето безсмъртие,
която се казва Христо. Градта му е най-гладката и красива на целия свят. Ината му е труден за преодоляване, но мога да кажа, че с времето и на него вече бързо му минава. Не познавам по-добър човек от Деян. Деян е... Деян е за мен бащата, за който Христо винаги е мечтая. Както и предполагам за по-големия му син Деян. Не бих казал, че вече повтаряме някакви грешки. Може би съвсем дребни неща от битов порядък. Да оставиш светнато някъде или такива забележки просто били загасил лампата, защото е забравил. И така някакви неща. Сега се сещам за такива неща. Иначе ние сега направихме представление, в което сме заедно и понякога все още бъркаме текста, което не е добре. но понеже е обзето нов продукт и е нормално. В Любовникът играем ние двамата, да. До сега на мен не ми се случва да играя на камерна сцена и някакси тази близост до публиката, тази документалност, която гониме, изисква много висока доза концентрация и така да си абсолютно спокоен, да си в кондиция и мен ми беше така, първите ми срещи с публиката бяха вътрешно много емоционални, но разбира се, надявам се това не се е видяло от зрителите, по-скоро вътрешна много силна емоция, която така с времето, по време на спектакъл, нали, тя се стабилизира, но все още го има това трептене на тялото. За Таланта на Радина може да се говори дълго, но първото, може би, най-важно нещо е таланта не се придобива, той е даденост, той е от божествен порядък и е прекрасно, че тя го има. Това, което е много важно за един артист въобще е да има тази чувствителност, която не всеки човек е притежава, за да можеш да виждаш, да успееш да видиш зад стената какво има, зад думите имам предвид, или въобще зад видимото, да виждаш в празното пространство въображението ти, чувствителността ти. Иначе, като почнем от умението да се движиш, то строго персонално за всяка роля, но въобще умението да се движиш на сцена, да говориш на сцена, да присъстваш изобщо същински, е от изключителна важност. Тя притежава набор от не таланти, а въобще от качества, които обуславят таланта и някакси. Старите хора казват, прост човек и бърза вода няма какво да го спре. Но ако трябва ние да формулираме тъпотата, по-скоро към нея трябва да сме малко по-снисходителни, защото този, който я притежава, някакси струва ми се, че в голяма степен не е виновен за това. Но
Но струва ми се, ако има добри приятели, този, който притежава тъпотата, трябва да му каже, че е тъп, за да може да поработи върху това и да стане по-малко тъп. Берете за интелектът, не. Аз не съм рентген такъв за интелекти, но това е според душата на всеки човек, но обикновено аз не обичам много, когато някой чуе някой или въобще види някой, който много се харесва, хвали или най-вече парадира с нещо, което притежава. Пък било и то без да го казва с думи, то се усеща така или иначе. Така че това също е тъпо. Сега аз ли да кажа? Кажи ти нещо за тъпотата. Да, за тъпотата всичко идва от средата. За съжаление, някак си мисля, че сме заобиколени от така доста пошлост, доста изкуственост, доста бъбривост, доста излишни думи, доста излишни интервюта, доста излишни показвания по телевизията. По-скоро трябва да дадеш малко към даун, да помълчиш, да се замислиш, да отидеш малко на театър, да погледаш някой хубав филм, да се върнеш малко назад в миналото и не знам, за мен мълчанието е злато, наистина. Ние с Деян вкъщи дори да сме в някаква страшна хармония, някакси не бълваме изразни средства с това да си обясним колко ни е тежко или колко много се обичаме, по-скоро седим и си мълчим и така някакси човек се успокоява. Някакси не търсим отговори за грешки, а по-скоро ги търсим самите в себе си. И мисля, че това е важно. А тъпотата я има, защото я има и умнотата. Не знам, те са. И двете неща ги има. Както има любов, така има и омраза, така има и живот, има и смърт някакси. Всичко е свързано. Ако дойде Христо и ме попита... Той ще попита не какво е това, ще каже, мамо, фо е това. Той се казва, е това. Фо, не може да каже още какво е казва. Фо е това. Ти ще му кажеш кабинковия лифт. Кабинковия лифт, да, точно така. Христо обича кабинковия лифт. Той е влюбен в кабинковия лифт. От 2 месеца ходихме 2-3 пъти на Витоша горе. И не е спрял да повтаря кабинков лифт по 1000 пъти на ден. Той се научи от... Тя питате за как би му обяснила въобще това понятие, въобще това чувство. Съвършеният край на един ден, който дава едно ново начало, е съвършения сън. Когато си лягаме тримата. Сънището на нас последно, което ми се случиха някакви неща, като обзето нямам явно интуицията ми извиква някакви неща, но преди известно време сънувах, че големия ми син го блъска кола, т.е. колело, и на други ден спасих кучето ми по трамвай тук. Преди 2 нощи сънувах, че малкият ми син пада в пропаст и аз скочих след него и всичко беше наред някакси в съня. И след съня, след репетицията през деня, средин отидохме тук в това заведение от среща и едно дете падна по стълбите и аз го хванах. И тогава горе се разстроих, защото някакси горе като седнахме да хапнем с нея, разбрах, че това наистина не са случайни неща, които сънува човек. Последните дни аз си разказвам тези провидения.
Страхът не може да се пребори, той може да се контролира, но трябва да влизаш навътре, все по-навътре трябва да влизаш в него, смело. Трябва да се срещаш с него, трябва да се срещаш очи в очи с него. Не се ли срещаш, той ще става много по-голям и се превръща в паника. А това вече може би е най-големия враг на съществото някакси, защото там не можеш да действаш рационално, в смисъл не знаеш. Възпитава се. Страха им преди. На мен сега ми е смешно. Ние много хубаво се гледаме в любовникът, но там е вече в друга концентрация, така. Да. Смисълът е навсякъде, наистина. Аз съм си писал някакви неща къси, но ето на едното гласи следното. Седиш си и нищо. Нищо, ама си седиш. В това е смисъл. Смисълът е в децата. За мен това е. И във вярата също.